Сряда на Черноморието ще бъде предимно облачно. Във Варна минималните температури ще бъдат 18 градуса, а максималните ще достигат до 27. Температурата на морската вода е 26-27 градуса, вълнението на морето 2-3 бала. В Русе, Шумен, Добрич и Бургас ще бъде също предимно облачно. Максималните стойности там ще достигат до 30 градуса. В четвъртък ни очаква разкъсана облачност с максимални температури 26 градуса. В петък и събота максималните температури ще достигат до 25 градуса, ще преобладава отново разкъсана облачност.